Завръщането на 6-месечната военна подготовка се заговори. Темата развълнува мъжката част от населението. В студиото са журналистите Матей Евтимов и Иван Димитров, които пожелаха да изкажат при нас своето мнение. Добре дошли и на двама ви. Да започнем с това, откъде е този интерес към връщането на казармата, защото предполагам, че това е за което ще говорим. Или си пари? Да, може да започна, не е проблема. Всъщност, връщането на казармата е въпрос, който се говори от дълги години. Нали? То не е някаква... Пишу, на колко години сте ви? Тема. На 33 съм, но не съм ходил, защото следвах и в момента, в който трябваше да вляза, прекратиха казармата и аз останах извън... Вие, господин Димитров, на колко години сте? 24. Пак не сте ходил. Виждате ли колко нереалистично изглежда? Сега двамата не сте ходили, обаще ще защитавате. Ще защитаваме това, че трябва да има сега. Някои веднага ще се появят хора, които ще кажат на тези двамата защо са там. Те какво има да кажат по темата, след като не са били в казармата. Дълги години, докато следвах, нали, съответно моя набор бяха в казарма и там се наслушах на всякакви истории. Аз просто, как да кажа, психически бях готов, че ще влизам в казарма, всичко точно. Получих съответните повиквателни. След това вече, след като се дипломирах, взех, нали, дипломата и отидох на съответното привикване, за да мога да вляза в наборната служба. Бяха ми определили да бъда и шофьор. Там поведа. Влизам аз и съответно бях... привикан от опашката, която чакаше съответно да влезе. Въведоха ме при един така сериозен генерал, който каза: ами ти си много стар за нас, не ставаш. На колко години бяхте? Значи на 23. 23 вече сте стар, да. Не става. Нали, явно този период, защото това беше последния набор, който влиза, те мисля, че накрая бяха 6 месеца. И той ми сложи един прекрасен черен печат, който имам вкъщи там с книжката и ми каза: довиждане. Аз сначала си помислих, че може би ме отлагат. Не съм, нали, директно изхвърлен от системата. И прибрах се вкъщи, обясних на моите приятели, които вече са минали по реда на казармата, че съответно няма да влизам сега, може би по-нататък. Един каза: ти лути си, как по-нататък, като това вика последния набор. Неговия баща беше старшина дълги години в поделението, където ще разслужи. Вика, баща ми каза, че това са последните набори. Значи, вика, ти няма да влизаш. И в началото бях разочарован. Викам си сега, като седна на маса с тия хора, какво си говоря? Значи всички си говорят вече, нали, още има актуална казармата. Казарма няма при мене. Лично според мен казармата трябва да бъде въведена. Тя, доколкото може, нали, да контролира до някакъв начин възпитанието, което вече е извън семейството, по някакъв начин кара и мъжете да бъдат по-самостоятелни. Ако това е така, защо не влязахте веднага в казармата и да отложите следването? Те могат да ви изчакат. Ами, тогава беше натиск вече, нали, под натиска, в смисъл на моите родители тогава. Mm-hmm. Казахме, ще има, ти не се притеснявай, давай сега тук да действаме, нали, да следваш. Имаше много така голямо вълнение от тяхна страна, защото в нашето семейство никой не беше следвал до тогава по други субективни причини, тъй като дядо ми е бил враг на народа и така нататък. Това са стари неща. И, нали, голяма радост. То, между другото, то цялото следване беше, те го изкараха те в емоции повече, отколкото аз всъщност. Но това беше... спасиха от казармата. Виждате ли, господин Димитров, вие толкова млад човек. Аз съм общо взето дете на демокрацията, mm-hmm. почти. Баш, и откъде този интерес към това да върнат военното обучение? Смятам, и всъщност за военно обучение ли сте или за връщане на казармата? Да ги разграничим. И за двете. Защо не и двете? А Наполеон е казал, то с който не храни собствената си армия, ще храни чужда. Защо ние да храним чужда, както в момента става, или пък някаква наша собствена, която е, аз смятам, че е платена, високо платена е, да, но тя не следва нашите интереси. Само на 1000 км от нас се води една война, която може би в близките десетилетия няма да отмине на изток, в Украина, също така в Сирия. Ако ние сме подложени на някакъв натиск и трябва да имаме някакъв съответен удар, как ще бъдем подготвени за това какъв нещо? Какъв удар да имам? Откъде? Чуете се, в някаква теория на конспирацията влязате. Не, къде кой да ни удря? Ами все пак ние имаме 4 или 5 бази от НАТО, в натовски бази тук. И ние те ползват... нашата земя като ответен удар, примерно. Пращат на мисии наши хора. Ние сме част от НАТО. Вие, нали, не смятате, че трябва да излезем от Алианс? Като млад човек е интересно да чуем мнението ви. Вие смятате ли, че България няма място в НАТО?
Смятам, че трябва да сме суверенни. Аз лично смятам, че трябва да сме суверенни. И ако ние сме в НАТО, то какво ни дава? Какви са преимуществата? Аз не ги виждам. Колкото до армията, до войска, до набор, нали, каквато и да е казарма, която трябва да бъде въведена, това дава една дисциплина на младия мъж като за начало. Защото виждаме сега, поколението е разложено, пият, пушат, какви ли не други работи. Това правят, е вашето поколение. Това е нашето и всяко следващо. Кажете ми, какво тренирате? Вие занимавате ли се със спорт? Дълги години съм тренирал спортна гимнастика. Така, сега в момента да. Не. Тренирам. Продължавате да тренирате? Да. Вие? С поклик конкретно? Да, господин Евтим. Вие тренирате ли, занимавате ли се с така физическа момента, подготовка, физически, която да е по... физически нямам време да се занимавам. Едно време играх футбол доста често. Като цяло. Напоследък не. И как си представяте, че хора, които не тренират, нямат такава подготовка, могат да бъдат подложени на едно подобно военно обучение? А, значи, като самите вие дори така, не значи, сте аз, говоря конкретно, за това. Да, конкретно за мен си. Аз в момента съм вече на възраст, грубо казано. Говорим за 18-19 годишните младежи, които тепърва, нали, тяхната физика се развива и така нататък. И когато вече имаме една подготовка дори от училище, където в момента говорят, че още ли да наблягат на физическата подготовка, което аз не го вярвам по никакъв начин, защото тя не е рентабилна като цяло за училищата. В тази връзка те вече ще бъдат, те по принцип са по-подготвени. При тях има какво да се развива. Има възможност да им се даде да влязат примерно в редицина или една вече примерно професионална армия. Или така наречената военна подготовка им дава и някаква увереност, че утре те сами могат да защитат не само родината си, но дори семействата си, примерно казвам. Имаме го това. Между другото, казармата е отричена, защото се смята, че тя е била безсмислена, може би, в едно соцвреме тогава. Не, защото струва много пари. Да, и периода. Сега, по принцип, всяка държава доста голям бюджет отделя за армията си като цяло и за това да защитава границите си. И на вашия въпрос, който зададохте за НАТО, аз смятам, че България, дори да има място в НАТО, тя не е пълноправен член по никакъв начин. Идеята на НАТО не е да унищожиш армията на една държава и да я оставиш да я пазят други държави, включени в НАТО. Кой унищожава? Как се представяте, че НАТО унищожава нашата армия? НАТО не е унищожава, ние сами си унищожаваме. Ние сами си унищожаваме. Ние не даваме достатъчно пари, защото нямаме. Защото никой не желае силна България на Балканите. Никой не желае. Толкова голяма ли ви изглежда България, че някой чак пак умишлено да не иска не, да си? Не, просто местоположение, географското ни положение е проблемно. Не толкова размера. Просто географското положение ни е проблемно. И оттам слабостта, в която сме в момента, защото аз гарантирам, че в момента ние сме абсолютно, как да кажа, безсилни за каквото и да е. Това се признава, между другото, от много специалисти, че наистина в момента подготовката ни е доста... Много, на много ниско ниво. Ние няма как да отреагираме. Но да стигнем до там да ни пазят други държави, просто защото, нали, сме в НАТО, това говори за една липса на самосъзнание, мога да кажа. Вие готови ли сте при някаква хипотетична обстановка, не дай си Боже, да отидете доброволци? Например, по границата, ако има много бежанци, които решат да преминат на нашата територия. Готови сме, макар че не сме подготвени. Трябва да имаме подготовка. А готови ли сте да сте доброволци? Не съм бил в армия, не знам как. Да, готов съм да го направя това нещо. Защото сега ще дойдат още 500 000 бежанци в България. Ние не сме някаква страна, която да можем да вкарваме непрекъснато, независимо дали са араби, индийци или каквито и да са. Ние не можем да тук да приютяваме. Все си отваряме обятията и все сме такива добродушни. Никоя друга държава в Европа не иска това нещо. Ето и Германия си затвори, и Англия си затвори портите, Гърция дори. Само ние приемаме тук. Защо? Ние сме 4-5 милиона българи. Много смело боравите с числата. Казахте, че 500 хиляди бежанци сега ще дадат в България. Откъде е тази ваша информация? Най-малко, да. 100 хиляди подписаха ноември или декември месец правителството. Аз бях вътре в парламент. Говорите за квотното разпределение, което очевидно не работи обаче. Еми сега те Полша, Унгария, там другите държави го отхвърлиха, но като цяло това е още една от, как да кажа, от предпоставките, че ето дори в състава Европейския съюз, нас не се налага какво ние трябва да правим с евентуалния поток на бежанците. Нали, приемате ги, защото имате споразумение, защото някой там го е разписал. Хубаво, няма проблем, но за сметка на това нямате армия и ще правите каквото ние ви кажем. Ние не сме против бежанците, но всеки ден изнасилват
в Овче купил и изобщо в София, тук в Харманли, изнасилват млади момичета, прибиват тук на женския пазар, там малкия Багдад по Симеон, така го наричат вече. Вече го наричат така. Точно така го наричат. Защо това медиите не го споменават? Няма много такива съобщения. Медиите споменават това, което МВР пусна. Чакайте сега, медиите не могат да са виновни за всичко. Ако МВР подаде информация, медиите отразяват. Това е на работата. И МВР подава по начина, по който им изнася на тях. Да. Ако имате забележки, ги отправете към тях, не към медиите. Нали? Защото все пак сме журналисти и тримата. Да, слушаме го всеки ден това. Да, че не ви обявяваме по никакъв начин. Да, трябва ли? Иначе се нападаме взаимно за неща, не, констатираме, в смисъл, правим констатация в момента, че дори официалната информация, която излиза, дори както ви споменахте от МВР, е външно министерство. Не, тя просто е преформулирана по начин, по който да не се предоставя някаква информация. С две думи, един празен лист с 10 реда, на който нищо не можеш да разбереш, нали? Копипействаме това, което се говори от парламентарната трибуна. И все пак да кажем, че в България ситуацията е много по-спокойна, отколкото в съседните на нас държави с бежанците. Ами това аз го осланям на други политически фактори. На кои? Ами оръжията, които американците докараха в България, просто в момента трябва едно спокойствие, за да бъдат разположени, за да може да има ответни удари към страните, които евентуално в кавички ги заплашват. Но защо за България? За голяма част от, установките са в Румъния. Защо надценяваме? За географско положение ли? Ами дори и за него. Не, географското положение ни е много важно. Ние сме на много така стратегическо място и, както се казва, на ляво надясно, където завъртиш на запад, примерно, или на случая на север и на изток, да завъртиш гаубицата, ще имаш сериозен обхват срещу враговете на НАТО в кавички. Това е важното за нас в момента, тъй като и други държави отказаха да го направят. Кои държави? За кое точно въоръжение? Визираме една Румъния, която допусна до някаква степен, но в никакъв случай тежко въоръжена техника от типа на танкове и бронетранспортьори, ако щете, или далекохватни уръдия и така нататък. Как? Знаете ли колко много има разположени до северната ни съседка? Доста повече, отколкото са в България. Сега, те са и по-големи като територия, но имам предвид, че, например, там сравнение с Румъния, примерно една Молдова, прие доста повече. Примерно. Даваме го като пример. Какво трябва да направи България в тази ситуация? Вие казвате, че нямате доверие на НАТО, което е доста притеснително за млади хора като вас. Някой ще каже, че сте русофили. Не, ние сме българофили. Да, русофили трудно може да се каже. Българофили сме и аз се базирам на това, което виждам в момента. Аз го мисля и Матей. Ние не го твърдим и не искаме да пропагандираме с това нещо. Но ето и историята ни го доказва. Бенджамин Дизрели, който всички знаем какъв е, той идва и казва: смачкайте България. Кой, напомнете ми, кой е Бенджамин Дизрели? Ми той е абсолютно. Първо, той по происход е етнически еврей. Нали? Да. Той живее в Америка. И след априлското въстание той праща над 20 000 с Англия войска, която избива в Русе и в София всичките наши революционери. И дори французи, това мога да го потвърда, участват в съдът, в който е съден дори самият и Бачо Киро, и Левски, и кой ли, още от нашите. Притеснява ли, че историята може да се повтори, така ли? Ами историята. Да сме на страната на губещите. В момента става едно преселение на народите в Европа. Очевидно, да. Преселение отново става, както преди хиляди години. Това според мен не трябва да стане, защото иначе една такава нация като нашата, много древна, може да бъде затрита. Не само нашата. Ето и гърците искат да ни вземат част от територията. Сега, те винаги са искали. Още преди освобождението 60-те и 50-те години с Сърбия правят един таен договор с погодба, тъй като Милан Обренович е освободен благодарение на Раковската армия на Първата българска легия. И те правят една спогодба след освобождението на България или преди това, каквото остане, или повечето, ако остане, да го завземат. И до сега е така. И тя между съюзническата война. Румъния също. Да. Тя показва тогава кой също рой си би, всички скачат срещу нас, за да ни отнемат съответна територия. Въпросът е, че, нали смисъл, отклонихме се малко от темата. Въпросът е, че едно военно обучение, една казарма или принцип, една подготовка на младите хора ще им възвърне до някъде и желанието да бъдат българи. Защото аз наблюдавам в момента много така, как да кажа, отчайваща тенденция.
Дори млади хора, 15-16 годишни, те не говорят за България като държава. Нали, при нас всичко е зле, нали, заплатите са ниски, това здравеопазване и така нататък. Неща, които те дори чуват от родителите, защото аз не вярвам много да се интересуват конкретно от нещата, но когато се стигне до коментар с тях, се стига до този въпрос. Напоследно плюем нали, страната си навън, колко е добре, но те не правят самото разграничение между родина и държава, защото държавата е едно, родината е съвсем друго нещо. И казармата, смятате, че мога да ги превъзпитам, мога да ги накара да разберат какво е родина? Смятам, че една много голяма част от тях ще се докоснат до това, което са правили нашите предци, как са воювали за страната ни, как са воювали за територията, за самосъзнанието си и това, което те са смятали за правилно тогава. Как ще се финансира обаче, ако подобно военно обучение? Знам, вие говорите категорично за казарма, да, за момент ще се говори по-скоро за военно обучение. Близко вие, но не стигнахте до казармата. Та, кажете се, за военното обучение. Военното обучение. Как ще се финансира подобно нещо ли? Ами, по принцип, ако имаме една голяма част от професионална армия, примерно, да кажем да остане. Никой не казва, че професионалната армия е лошо нещо в момента. Ние не го отричаме. Ние просто казваме, че трябва да има и една голяма част военна подготовка, която да не е с, нали, с капацитета, която е била казармата от примерно години и така нататък, но 5 до 6 месеца и така нататък. Примерно в този диапазон. Как би се финансирало подобно нещо? Значи едно голямо перо от това, което ние плащаме в момента за външните, за нашите контингенти, които са навън, което според мен е абсолютно безсмислено, нашите хора да са навън, и то в точките, в които са в момента. Там нещата вече са ясни, окупаторите са си на място. Въпросът е, тези пари ще стигнат абсолютно за подобно нещо, особено когато говорим само за военна подготовка, което означава, нали, стрелкова подготовка, примерно, обучение в история също трябва да бъде вкарано там, нали, военна, конкретно военна история и вече тактическа подготовка. Това са неща, които могат да бъдат минати в рамките на 3 месеца, примерно. Имаме го примери с други държави, например, Германия имат подобни програми, в Швейцария съм срещал. Тъй като, нали, не съм ходил лично, казвам, че мои приятели, които учат там от години, повечето останаха и да работят, са го видяли това нещо и казват, добре, защо ние не го направим и тук има го, нали, като вариант, тъй като те пък са били вече в казарма и за тях това е едно така сериозно преживяване, нали, в А за други пък е голям стрес. За някой е голям стрес, да. Точно за това ние го разграничаваме, както ви казах, нали, професионалната армия и военната подготовка. Има как да се случат нещата. Аз имам между другото приятелки, мой набор, които и малко по-големи, които преди време казаха, че дори и, нали, смисъл, и дамите имаха и те военна подготовка. Ходили са на летни лагери, също има военна подготовка, което в никакъв случай не го отричаме, защото има и много жени в момента, които са и в професионалната армия. Тук вече става въпрос и просто точно и до някакво, нали, желание. Но подобна подготовка би накарала всички да се почувстват малко по-отговорни. Това е моето лично мнение. Мнението на обикновени граждани, между другото, освен че сте и журналисти. Да, обикновени граждани сме, да сме... Сундираме обществено мнение и си вадим изводи. Това в общи линии. Не е ли обаче популизъм да искаш да се върнеш към нещо, към което има някаква носталгия? Защо и винаги носталгия? Винаги докосва сърцата на мъжете ми, защото има нещо подобно. Не знам, тия, които са били там, очевидно искат да се върне. Така искат да се върне, му да оставим повечето от тях. Не е ли леко нереалистично преди факта, че България е една бедна държава, която наистина не може да храни голяма армия? Аз смятам, че не сме толкова бедна, защото ние сме в Европа сме по добив на злато втори, а на платина и руда шести, което може преспокойно да ни донесе достатъчно ресурси, за да можем да направим тази военна подготовка и да я финансираме. Въпросът е вече дали нашите управници ще имат това желание. Нали така? Говорите за концесиите за злато, които са дадени. Това може да е теза на Атака. Ще ви разкрия се от Атака. На Атака ли сте симпатизанти? Не, не сме на Атака. Не, но смятате, че трябва държавата да си вземе концесията върху... Да, има и верни неща, които казват и от Атака, има и верни неща, които казват и от ВМРО. Също съм съгласен. Това не го казват само Атака, между другото ВМРО го казват. Съгласни сме и с други неща, които ги казват и... Велизаренчев също го казва. Примерно, да, защото разговаряхме с него наскоро. Всяка една партия има някой така, как да кажа, проблясъци по отношение на това как може да се оправи държавата. Лошото е, че на нас ни липсва обединението. Това е, според мен. Това е единственото, според вас, което липсва. Не смятате, че е популизъм, така ли? Смятате, че България има технологиите, значи България има ресурсите, ресурсите много малко. Да може сама да извлича, да извлича тези природни богатства. Китай ни предложи също преди време финансиране за два
преди няколко години, 2009 или 2008 беше, два пъти предложи, 2009, да финансира, да се направи абсолютно безвъзмездно, защото тя има милиарди. Независимо нископлатеното общество. Така, какво да направи? Да се направи един ВЕЦ тук в България. Ние отказахме. Тоест, не ние, там който... Да, правителството. Правителството. Ето, че можем дори с чужда помощ. В Китай също има, между другото, жени спецотряд. И то спецотряд, не мъже, а жени, които 20 или 30 хиляди на такава... Говоря ви абсолютно това число, съм го проверил. Спецслужби тайни, които жените са в такава подготовка, че дори мъжете... Тук не знам ние, ако излезнем... Ние с теб нищо няма да свършим. Да, за вас е ясно. Вие не сте мене през казарма, така че е ясно. Много голяма част от нашата армия нищо няма да свърши. Да, нашата в момента тази армия, като имаме тук, може би няма да може да се конкурира на тяхната. А те са жени. Добре, не сте ли вече, че периодично се повдига тази тема, която пак се използва от някаква партия за някакво такова влияние? Да, възможно, да. Дразнят, така е. Дразни са населението. Да. Въпросът е, че ние се позоваваме не толкова на партийните тенденции, mm-hmm. колкото на тенденцията в обществото, защото в момента, в смисъл, обществото нарасва един такъв страх, че ние сме беззащитни, първо. Второ, разрухата, която беше не само в армията. Не се ли внушава този страх, защото той услужливо може да бъде и внушен? Той може да бъде внушаван, mm-hmm. но аз вече забелязах, че последните 25 години на хората престанаха да си внушават много неща. Но въпреки всичко са разумни. Разумни са, да, и имат да вътрешни чувства, с които разпознават истината от лъжата. Много ви благодаря, да, за този разговор. Ние говорим утре вечер с експерти и генерали, които ще кажат точно какви са проблемите за това да има или да няма военно обучение, mm-hmm. да се върне в училищата. Така че разговора ще го продължим. Благодаря ви още веднъж.